Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Никола Николов пита дали има шанс да бъдат променени отново правилата в Формула 1 за двигателите, изобщо за автомобилите и след 2021 година, ако промените, които се готвят за следващия шампионат реално в Формула 1, не дадат очакваните резултати. Да, със сигурност има възможност всичко отново да бъде преразгледано, отново да бъде променено, примерно през 2025 година, ако особено всички мерки, които в момента се взима, за да стане първенството с по-изравнени сили, изпреварванията по-лесни и така нататък, ако всички тези мерки не дадат очакваните резултати, със сигурност има нови промени. Що се отнася конкретно до двигателите? Да, те при всички случаи ще бъдат променени след 2024 година. Вече по какъв начин ще бъдат изменени за движещите системи, предстои да видим. Вероятно с още по-голяма тежест на хибридните модули, с още по-голямо значение на електрическите компоненти в автомобила и така нататък и така нататък. Но надеждата е, че наистина всички промени, които се правят сега за 2021 година по отношение, примерно, на аеродинамиката на автомобилите, ще направят примерно изпреварванията по-лесни. Защото в момента е факт наистина, че при едно доближаване на автомобил, който се намира до този отпред, 40-50% от притискателната сила се губят, когато той навлезе в турбулентния поток, сравнително близо, за да може да атакува до края на правата, което значи, че го прави примерно с капацитета на движение на автомобил от Формула 2. И много трудно автомобил от Формула 2 ще изпревари автомобил от Формула 1, като говорим аеродинамични характеристики. Затова се търсят всички тези изменения във формата на колата, за да стават изпреварванията по-лесно от една страна. От друга страна, пак много пъти сме говорили за ограниченията в бюджетите, за това, че силите трябва постепенно да се изравнят. Дали това ще стане след 2021 година? Честно казано, не мисля. По време на един от уикендите през 2019 година, мисля, че на Монца, имах възможност да говоря с Рио Битебул от Рено, който беше абсолютно категоричен, че не бива да очакваме 2021, може би и 2022 година, дори някаква драматична промяна в съотношението на силите. Той каза, най-богатите, най-мощните отбори ще останат начело, но след това вече, 2024-2025 година, би трябвало с бюджетните ограничения, с вече изравняването на силите, с непроменянето на правилата, те просто тя да останат непроменени в продължение няколко години, шампионата да стане наистина по-интересен, с по-изравнени сили, и публиката, вероятно, тя да има търпение още година-две след въвеждането на новите правила, за да видим наистина на къде ще тръгне Формула 1 с всички тези идеи, които има за нейното развитие в момента. Наистина, може да има много сериозна доза разочарование, ако въпреки всички промени, особено през 2021 година, картината се запази, т.е. остане една доминация на 2-3 водещи отбора, или пък дори един от тях излезе напред с драматичната промяна в характеристиките на автомобилите, но след това би трябвало всичко да се урегулира. Те гледат малко по-напред вече в бъдещето. И ако, разбира се, нещо подобно се случи, т.е. има доминация или отново много голяма разлика в представянето на водещите отбори и на останалите, пак може да има промени в правилата. Формула 1 е спорт и в цялото историческо развитие правилата винаги непрекъснато са се променили, няма никакво фиксиране с години напред. Но, пак казвам, мисля си, че първо между водещите отбори силите трябва да са по-изравнени и тази и следващата година, и след това отборите в средата да се доближат до лидерите според така идеите, които има заложени в промяната и на формата на уикендите, ако щете, и на всички нови изменения, които наблюдаваме в последните години като процеси, които трябва да бъдат разгледани. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.